için bu kadar varca 40 küçük sigara sistemi sunmuşlar. Как самите състезатели се квалифицират, за да могат да участват на Арбот в фестивал, спорт фестивал? Абе, принципно за Арбот се изпраща покана индивидуално на всеки състезател, като по някакъв начин той трябва да е одобрен. Лично с мен, при мен стана така, че Митко Саватинов, който е другия българин, и е най-добрият българин до сега в този спорт. Значи, що е направено европейско състезание в България с неговото име, първото такова състезание, като се надяваме всяка година да го има. И там се представих доста добре. Той остана доволен от мен, като се прибра тук, говори с директорката на Арно, обясни, нали, предложи му и тя ми изпрати покана и така ме покани. Благодаря на него. Как си намери финансирането? Грешихме да пишем на Мишо. Аз си говорих с него, обясних. Аз мисля, че даже няма да ми обърнат внимание. Прибрахме се вкъщи и викам на жена ми, викам да пишете, викам, че има по-умееш. Викам да видим пък. И така, смисъл, аз първо въобще не вярвах, че някой ще обърне внимание. Обаче явно проявиха интерес, разпитаха, провериха. И така. За което съм много благодарен. А как разбра за Мишо и за... За Мишо, гледах това на предаването на Мирно Бинато, най-първи филм за него. И за един колега от Чикаго. Да, да, ще да. Ето ги Генчо там. Да. Какви са ти първите впечатления от Америка? За първи път идваш? Отидох на друг свят. Голяма работа. Много всичко голямо, чуждо, не знаеш къде се намираш. Обаче пък интересното, което не очаквах, че много са възпитани хората. Смисъл, всеки да поздравява, всеки се извинява. Дори лековата докосни, винагата се извинява. Се поговорихме там с полицаите на залата. Той ме поздрави човека и аз го видях, нали, студено на вятъра, го духа и такова. Викам, знам как е, той ме гледа. Викам, напълно те разбирам и той стои, ме гледа. Викам, аз също съм полицай. И той, наистина, викам, да, викам, аз съм, викам, от България съм. Викам, в България съм полицай. Викам, вече 10 години. А, наистина, това, ай, са кефи, нали, така, радва се човека. Викам, да, разбрахте се. Викам, специалните сили, да, той, наистина, ли, и сваля ръкавиците и вика, искам да стисна ръка на един колега. И, нали, пожелая лека вечер, това, да. О, възпитан човек, смисъл. За 5 дена видях една жена само с цигара. Никой не фърля бокуци, никой не нищо не е. Но научени са хора. Какво искаш да постигнеш? Само да стигна финал, нищо друго. Това е достатъчно. Имаш ли някаква специална тактика, която си избрал, или? Ми, тактика няма. Просто е да стана спокоен, да не се гипсирам психически. Ако съм спокоен, дигам.
Тоест, тези уреди, които ще участваш тук на тях, готвил ли си се? Или подобни? Опитах се да си направя сам подобни преди... скоро беше. Направих няколко тренировки, но не са същи като тези. Мисля, има разлика. Надявам се тези да са по-добри от които.
заданията за последния уред за специално за обувките? Какво се принесеш? Принципно, ако е нормална тяга, нормална височина, е по-хубаво се може по-малко. Може да намалиш разстоянието. Спасяваш 2-3 сантиметра. Обаче сега е по-високо. И всеки трябва да се нагласи дали да е. Последен ден от състезанието за най-силен мъж в Колумбус, Охайо. Как ще обощиш като цяло престоя ти? В принцип, мисля, че няма и как да се обясни с думи. Това нещо трябва да се преживее. Никога не съм очаквал, че може да чака такова ниво. Бил съм на мое състезание. Пак от високо класа на световни, въобще не съм си представил, че мога да има нещо такова. Толкова грандиозно и огромно. С толкова над 200 000 посетители, 20 000 състезателя. Просто е, трябва да се преживее, няма как да се опише. Какво ще кажеш на тези, които се занимават с този спорт в България? Как ще ги мотивираш, примерно, и те да стигнат някой ден до тук? Да върват по твоите стъпки и по стъпките на Саватинов? Първо, не трябва да се отказват. Никакъв случай. Нищо не трябва да спира. Колкото е трудно, трябва да мериш нещо. Дали ще пишеш на някой, дали ще помолиш някой. Дали за спонсорство ли ще е запутал. Трябва и прият това, ще да ми изработиш. Само трябва да искаш да стигаш от тук, ще намериш нещо. Добре, благодаря ти.